организираме тази дискусия по повод, разбира се, и Панама Гейтс, и принципния проблем за това какво са офшорните зони до своята същност и по какъв начин те могат да бъдат използвани, с каква цел, от кого и добро или лошо е това. Темата на дискусията условно е дали офшорните зони са средства за данъчна оптимизация или криминален бизнес. Красен Станчев, който преподава в Софийския университет икономика и е дългогодишен председател на Института за пазарна икономика, вижте, сега си на надзорния съвет. Нещо така. Така, председател на надзорния съвет на Института за пазарна икономика, ще защитава тезата, че офшорките са добри. Димитър Събев, неговият опонент, вероятно ще защитава обратната теза. Разбира се, ще има нюанси от това, което те ще говори, ще ги чуете сами. Водещ е Стоян Панчев. Преди началото, само да ви кажа няколко думи за хората, които ще дискутират. Димитър Събев е завършил стопанско управление в Икономическия университет Варна, където е докторант и асистент, специализира икономика на устойчивото развитие в Германия. От 2006 година работи като икономически журналист, бил е главен редактор на финансовите сайтове Money.bg и Дарик Finance BG, икономически анализатор в седмичното писание Тема. Сътрудничи като ключов експерт в редица проекти, свързани с устойчивото развитие. Автор е на книгата «Унизената земя», експерт към проект «Данъчна справедливост». Красен Станчев е доктор по философия, доцент по икономика в Софийския университет, член на Съвета по икономическа политика към президента Петър Стоянов, носител на правителствена награда за цялостен принос към развитието на гражданското общество и демокрацията в България през 2002, основател и дългогодишен изпълнителен директор на Института по пазарна икономика, собственик на консултантската компания KS2. Стоян Панчев, повечето от вас го познават, тъй като той много израсна, му загуби дирите, може сам да се представи. Беше студент, когато се запознахме. Виждам, че и вие повече сте нови хора, което е чудесно. Така че да не губим повече време, давам думата на Стоян, да обясни регламента и да започнем истинска дискусия. Благодаря ви, че сте тук. На мен ми се чувствува, че за четвърти път мисля, че да модерирам подобен тип дискусия. Подобен тип имам предвид, такава, в която със сигурност голяма част от вас, може би повече от вас, знаят позицията ми по темата, но в същото време ще се опитам така да направим разговора, че да се чуят и двете страни и да имаме възможност да изслушаме най-добрите аргументи и от страна на тези, които смятат, че офшорните зони са някакъв проблем, и тези, които смятат, че са по-скоро решение на някакъв проблем. Направихме един кратък разговор преди да започнем относно регламента. Ще е този, който следваме всеки път. Ще започнем с кратко изложение до 5 минути на двамата дискусанти за това, което те смятат като цяло по въпроса. След това ще продължим с конкретни въпроси, които могат да идат от мен, могат да идат от двете страни на двете ми страни, или пък ако направим почивка, която не съм сигурен, сме го уточнили, може и да не стигнем до там, да идват и от вас, в крайна сметка. Може и без почивка. Може и без почивка, може маратон да направим. Крайна сметка зависи от търсенето и предлагането в конкретния случай, т.е. колко от нас ще останат на масата и колко от вас ще останат от другата страна. Така че, между другото, бях помолен да ги направя някакво введение в темата, от гледна точка на дефиницията на това какво е офшорна зона. Ще се опитам да го направя. Ако някой от двамата има, по някакъв начин не е съгласен с мене, ще се радвам да ме допълнят, да кажат къде греша и така нататък. Но предполагам, че ще е полезно да имаме една обща рамка, в която дефинираме офшорни зони, защото преди 2-3 седмици участвам в едно така предаване по БНТ, където ми се стори, че част от проблема в разговора беше, че едни от нас, които говорихме, имахме една дефиниция за офшорна зона, друга част от говорещите, основно юристи, имаха много тясно юридическа
дефиниция на това какво е офшорна зона и в някаква степен се губише референдума, така се казваше и предаването, в което участвахме по националната телевизия. Така че аз опитвам да дефинирам офшорните зони с 4 характеристики, отново по-силно. Отново ще се радвам да бъда допълнен и поправен, ако се налага. Първата е тази, която често се обсъжда, свързана с данъчното бреме, т.е. говорим за юрисдикции, в които имаме ниски или изобщо отсъстващи данъци. На второ място имаме юрисдикции, които имат в определена степен по-добре защитена банкова тайна или изобщо някаква тайна, свързана с активите, които е едно лице или физическо или юридическо, които притежава едно лице. На трето място имаме в различни юрисдикции, в различна степен, имаме регулации, които са, така да казвам, бизнес-френдли или ориентирани към определен тип дейност, която на други места е по-тежко регулирана. Примери за това са корабоплаването в Панама, регистрирането на фондации на Каймановите острови, регистрирането на порнографски сайтове в Делауер и така нататък. Нали, за справка, ако искате да видите къде е регистриран сървъра на ArenaBG, той е в офшорна зона. Тоест имаме един набор от регулации в различните юрисдикции, които в определена степен са по-благосклонни към даден тип бизнес спрямо това, което е приетото в по-голямата част от света. И на четвърто място, нещо, което е изключително важно и което всъщност е фундамента на останалите три характеристики, това е, че имаме добре защитени права на собственост. Тоест, вие знаете, че ако преместите банковата си сметка, ако имате фирма в тази юрисдикция, ако сървърите ви са там, малко вероятно е те да бъдат откраднати, те да изчезнат в банкова криза или пък правителството да реши да ги, така, да ги вземе по един или друг повод. Тоест, имаме право на собственост, гарантирано често с правната рамка на Британската империя или това, което е останало от нея. Имаме относително ниски или никакви данъци, имаме бизнес-френдли регулация и имаме засилена банкова тайна. Това са за мен четирите характеристики, които най-общо могат да ни опишат един такъв офшорен, едно офшорно, данъчно или друго убежище. Смятам да спра тук и да дам възможност и на двамата да започна с една дефиниция своя или пък с едни встъпителни думи по темата. Някакви предпочитания за първи, втори? Ами, в общи линии не е, но... Нямам монетче. Ако искате, мога да направим съвсем честно. Първо за, просто някаква логика, нали? Аз не знам дали се чува. Съжалявам, днес почти цял ден съм говорил. И последния един час плащах данъци. Още по-тежко. Но сайта на НАП заби, така че утре пак. Аз нямам нещо особено да кажа. Съгласен съм с определението. На мене ми се струва, че мислейки за офшорните зони, ние може да свалим до две повечето характеристики, които се дават. Едната е сигурност на права на собственост и второ е и договори, и второ е поради тези неща бърз оборот на капитали. Затова ние знаем, че такива юрисдикции са съществували в цялата история на човечеството. Списъкът е много дълъг. В някакъв смисъл може да разглеждаме древна Юдея. И ако се върнете, да речем, към Самуил царства и ще видите какво е мисленето за данъци. И тогава, когато Самуил попитам какво трябва да правят, нали, когато хората си изберат цар, т.е. синовете ми си изберат цар, той казва какво трябва да се внимава, нали, по повод данъците. Това е обобщен опит на високи данъци и големи държавни дългове в Вавилон и Египет. От тогава до сега няма особени промени в функциите на тези юрисдикции. Те винаги са били посрещани на нож от съседни юрисдикции, от управителите на съседни юрисдикции с някаква форма на несигурност и високи данъци. И винаги са били, според мен, убежище на
по-бедните, по-малоимотните и хората, които по някакъв начин са унеправдани. Разбира се, те винаги са били и машина за икономически растеж поради ниските разходи за търговия, ниските разходи за капитал, ниските разходи по сделки. И това е така, включително в неочаквани съвременни юрисдикции. Това е така тогава, когато гледате, да речем, от Дания, Ирландия или от Централна Европа гледате България и Балканите. Днеска гледах по Deutsche Welle едно предаване, където дискутираха панамските досиета и в общи линии те разглеждаха Ирландия като заплаха за немската софтуерна индустрия, примерно, защото там били много ниски данъците. В общи линии, тогава, когато има само един показател, да речеме ниски данъци, нещата стават много подвижни и почти неопределими. Последно, но не по значение, това, че съществуват такива юрисдикции, помага не просто на бързия оборот на капитала, но помага и за бързото изравняване на жизнените стандарти между различни юрисдикции и тези юрисдикции с ниски данъци и добри права на собственост и изпълнение на договорите са коректив на това, което става в другите юрисдикции, където тези неща липсват. И ако няма такъв коректив, то тогава нещата ще биха били доста по-зле, отколкото са в момента. Мерси. Само да направя една бележка, организационна. Ако има хора, които са отзад и могат да си вземат ниски столчета, струва ми се, че тук има достатъчно място от тази от двете страни да седнат хора. Ако има някаква светлина, ще бъде още по-добре. По принцип има е тази лампа отгоре. Но ако някой иска да дойде отзад с столче, сега е момента, тук има достатъчно място да се разположат поне 4 човека. Ще ви бъде по-удобно, отколкото стоите отзад, предполагам. Има ли такива желаещи? Чакаме ли някого? Ми може би отзад при масичките трябва да се донесете такива. Просто има достатъчно място да наредим ниски столчета, които... Чакаме ли някого? Не. Ще се промъкне тихо. Добре, ще се промъкне тихо. А някой ще ми дадат бира. Окей, заповядайте. Здравейте, сърдечно ви благодаря за поканата. Аз съм нов за вашето общество. Затова няколко думи. Прочетах в интернет, че либертарианското общество си търси членове на управителния съвет или на управителното тяло там, което е. И условията за участие в него са безрезервен стремеж към свобода и скепсис към държавата. Поне в половината съм изцяло за вас и дори смятам, че бих бил чудесен ваш член, тъй като желанието за свобода и за повече свобода ме е мотивирало за моите изследвания и моя житейски път до тук. Що се отнася до държавата, не съм аз човека, който ще започне да се бори, нали, смисъл за повече държава и повече държава. Но смятам, че крайностите в това отношение са твърде вредни за обществото, в което живеем. И мисля, че не това е основният враг, срещу когото трябва да насочим стрелите на икономическите си аргументи и мисловните си търсения. Що се касае за офшорните зони, изхождам от презумпцията, че света, в който живеем, е несправедлив. Ние живеем в един несправедлив свят и тая несправедливост има най-вече икономически изражения. Едно от най-характерните, от най-хващащите вниманието на публиката свидетелство за тая несправедливост е огромното неравенство, изразяващо се в това, че 62 милиардери днес притежават толкова богатство, колкото 3,5 милиарда жители на планетата. Тази несправедливост не би била възможна без офшорни зони. Офшорните зони служат
както казаха говорилите преди мен, за няколко неща. Едното е за криене на данъци, другото е за криене на собственост, третото е за, как да кажа, за по някакъв начин е функция. Все третото и четвърто са функция на първите две. Криенето не е най-добрата стратегия, която може да бъде така промотирана като нещо, към което трябва да се стремим. Стремим се към все по-голяма ефективност в движението на капитали и в движението на мисловната продукция на човечеството. Офшорните зони представляват нещо като черни дупки. Те не способстват, както каза господин Станчев, за по-бързия оборот на капиталите, те способстват за изчезването на капитали, изчезването от public scrutiny, изчезването от тази публична внимателност, която казва, че справедливостта изисква богатите хора, които са заслужили богатството си с труд, с идеи и с умения, да не бъдат наказвани по същия начин, по който бедните хора, защото те са бедни, по причина, защото не са можали да учат, защото те не са можали да се развиват поради голямата бедност, паднала върху тях, също не трябва да бъдат наказвани. Аз защитавам идеята, че офшорните зони са по-скоро вредни и икономиката на глобалния капитализъм няма да загуби нищо от тях, нито ефективност, ако те изчезнат, а само ще спечели. Добре, мерси. Значи, да тръгнем по тази линия. Доцент Станчев каза, че глобалната икономика печели. Значи, аз не смятам, че първо има криене на данъци, и второ не смятам, че това криене тогава, когато го има, е несправедливо. И другото нещо, което искам да кажа, като твърдение, е, че известното изчисление, че 62 милиардери държат богатство за 3 милиарда и половина души, е не съвсем коректно поради няколко причини. Първата е, в рамките на тези 62 хората са различни, но общата методология на изчисление е капитализация на капиталите, контролирани от тези хора. И тогава, когато ние имаме, и това е пазарна капитализация, тогава, когато имаме такова изчисление, това не означава, че в крайна сметка, доколкото имаме капитал, този капитал не създава условия за живот, по-добър живот на останалите 3 милиарда и половина или дори 5 милиарда. Що се отнася до криенето, в общи линии в какъв смисъл става дума за криене? Значи, това, което ние знаем от историята на офшорните зони, особено последните няколко години и последното десетилетие, е, че има една добра история, добре описана с правилна методология за изнасяне на капитали от юрисдикциите в света и те там са градирани. България, между другото, е на последно място, поне в това, което е най-популярният списък. И тогава, когато ние си представим за тези години, последните 40, от 70-та до ден днешен, какво би могло да се случи, ако всичките тези средства биха били на разположение на онези правителства, за които те са изчислени, че са били недостъпни, то тогава мога със сигурност да кажа, че света би бил много по-лошо място. Ние със сигурност би на първо място в света е Китай за тези 40 години. Със сигурност може да се каже, че режима на Мао би продължил доста по-дълго време. Със сигурност може да се каже, че вероятно щеше да има война между Тайван и Китай. Със сигурност може да се каже, че бедните в Китай биха били много повече, отколкото са в момента. Значи 80-та година те са 80% по критериите на Световната банка, не по критериите на ОИСР или Европейския съюз. Те са някъде към 90% от населението. В момента те са 12%. Що се отнася до разполагането с повече средства, на второ място е Русия.
Аз смятам, че да, добре, че Съветския съюз би просъществувал по-дълго, би имало още няколко войни и ако говорим за Руската федерация, моля ти се, аз също съм строг такова, знам, спазвам регламента. Предполагам, че агресията спрямо Грузия ще се случи по-рано и агресията спрямо или анексирането на Крим ще се случи по-рано. Тоест, ние не можем да предполагаме, че онези лоши хора, които управляват тези юрисдикции, ще биха били добри тогава, когато имат повече пари. Okay. Повече чужди пари. Заповедай. Аз ще играя тук малко нечестно, защото тези гледни точки, които господин Станчев изказа току-що, той всъщност ги написа в няколко статии. Няколко статии, които визирам две. Едната е неделните размисли за офшорките, а другата е от август 2015 година. Да, съгласен съм, че така правителствата, които с него, съгласен съм, че правителствата, които са лоши правителства, както той много симпатично се изказва, не симпатичните страни, си изнасят парите, но в офшорни зони. Но смятам, че неговата аргументация тук не е силна. В смисъл на това, че ако върху тези пари бяха платени данъци, правителствата на много несимпатични и далеч недемократични страни биха имали повече средства за потисничество, войни с съседните и вавилонски държавни проекти. Аз бих казал, че в тези несимпатични страни най-често изнасянето на капитали в офшорни зони става с одобрението на правителството. В смисъл, че през годините на Мао и през годините на Съветския съюз и през годините на Народна република България, тези капитали не са били изнасяни от някакви предприемчиви хора, които са се възползвали от някакви дупки в законите, а са ставали именно с санкция на тези правителства, несимпатични, което журналистът Христо Христов много добре доказа в последните си така в дългогодишните си изследвания. В този смисъл, мисля, че този аргумент на доцент Станчев е несъстоятелен. И бих казал, че по-скоро, че именно възползвайки се от офшорни зони, тези несимпатични правителства могат да купуват оръжие и въобще да осъществяват злите си помисли. А сега тук да се насочим по-конкретно върху това, дали бедността намалява с офшорни зони или се увеличава. Имам честта да работя в един проект с организацията Oxfam, която извършва голяма част от тези изследвания, на които ние се позоваваме. За тези 62 и 3,5 милиарда и куп други, които се ползват широко. Та, част от примерите, които се дават, са за една страна, като сега се чуя да ви дам, да ви говоря за Уганда или да ви говоря или за Нигерия, но нека да говоря за Уганда, която е една страна с една тряскаща бедност. Говорим за това, че един учител има да говори в час на 285 деца. И когато се говори за строеж на нови училища и за когато се говори за по-добри хигиенни условия, защото голяма част от майките умират при раждане, така казва, няма пари. Тая държава Уганда е била ощетена от един само чужд инвеститор, ако не се лъжа, Tullow Oil, който е открил петрол, но не искал да си плати данъците върху капиталовите печалби, защото той е купил откритието върху купил си откритието върху газовия и нефтения терен с използване на офшорната зона Маврици и с използване на договорите за избягване на двойното данъчно облагане, $200 милиона. Тие $200 милиона са отишли в Маврици, след това в Холандия, след това в Фиулу. Ако тези пари бяха в Уганда, един учител щеше да работи не с 285, а с 85 деца. По-малко бедност, по-малко бежанци, повече богатство в света. Аз благодаря за споменаването на Христо Христов. Знаме книгата на Христо в процеса на написване и трябваше да пиша предговора, но се възпротивих, защото
бях писал предговор към предишната му книга за фалитите по времето на управлението на комунистическата партия в България и ми се стори някакси много нахално да го пиша на всеки. Сега, вярно е, да, съгласен съм изцяло. Има одобрение на властите, даже не има одобрение, има нарочна политика. Тази нарочна политика в България датира от април 1961 година и е свързана с износ на оръжие и наркотици за Северна Африка, за да се финансира борбата на алжирските бунтовници срещу френското управление. Тази работа се оказва много приятна за онези, които я вършат, за онези, които я инициират, за онези, които са техни началници в Москва, и продължава доста дълго. България, разбира се, има забележителни успехи. Пак в тази книга, и след това аз съм ги проверявал тези данни по други източници, България има най-много такива структури за изнасяне на капитали. Има 414 или 17 фирми, доколкото си спомням, които се занимават с това. Чехия има 41, Съветския съюз има 17. Това, което се прави с тази цел, нали, износ на капитали, може да бъде изчислено колко е в България. В книгата на Христо това го има и това е някъде между 10 и 12 милиарда долара, горе-долу колкото е външния дълг. Може да се говори много какъв е бил замисъл, но в общи линии точно това потвърждава моята основна теза. Тогава, когато говорим за дали има полза за тези, които са по-бедни в света, и онези, които са относително богати, ние трябва да разсъждаваме за света глобално. Виждам, че имам още, да речем, 40 секунди. Това, което мога да кажа е, че ако разглеждаме оборота на капитали и видим какво минава през съответните юрисдикции с ниски данъци и добра защита на правата на собственост, то ние можем да видим кой го прави това. И това, което ние виждаме, че това го правят абсолютно легитимни и добре работещи компании. И аз съм сигурен, че всеки от нас носи в джоба си или на гърба си една купчина артикули, които се произвеждат от тези компании. Тогава, когато видим какъв е произхода на тези компании, къде те работят, къде са замислени, от кого са създадени, и си представим какво биха били платили като данъци, като средно данъчно задължение или реално данъчно изпълнено задължение в тези страни, и предположим, че тези данъци биха били платими, ако не съществуваха въпросните офшорни зони, то тогава ние ще видим колко по-скъпи биха били тези неща, които ние носим на гърба си и в джобовете си. Или ползваме това, когато си отваряш телефона. Примерно интернет. Не е моят телефон. Да, силен аргумент, че офшорните зони спестяват данъци и така правят продукцията, която потребяваме, по-евтина. Проблема е там, че този аргумент се отнася... Извинявай, че те прекъсвам. Да. Не само ние тук, но и тези там, да. Нали? Включително в Оган. Проблема там е, че този аргумент, от моя гледна точка, нали? Точно така това, което вие казахте, се отнася към нас тук. Към този 1 милиард, който е имаш. Проблема на света, проблема, който ще се задълбочава, проблема, който ще ескалира, са 6 милиарда нямащи. Той е проблем, който чука на вратата на всички нас и е недълговидно да го оставяме на силата на оръжията, които си създаваме. Тъй като природата се променя, климата се променя, животът на хората се разтърсва. И това, което е било преди, няма да бъде отново в сила. Отново ще атакувам аргументите на господин Станчев. В неговата статия в подкрепа на офшорките той казва, че и внасените доходи може би изобщо не биха били произведени, ако не съществуваше възможност те да бъдат скрити на сигурно място. Ами аз бих казал тогава, много по-добро за природното равновесие е да се произвежда по-малко. Защо искаме да се произвежда все повече и повече? Това ще ни направи ли по-свободно?
Това ще ни направи ли по-либертарианци? Това ще ни направи ли по-богати? Напротив, богатството е свързано не с количеството, е свързано с качеството. В този смисъл аз мисля, че аргументът за по-голямо производство с ползата на офшорни зони е недълновиден. Също така бих направил една такава, бих скочил на ваша територия, казвайки, че тези доходи, които се изнасят и укриват в офшорни зони, в големия си процент се произвеждат с използването на публични ресурси. Говоря за подземни изкопаеми, говоря за публично построени пътища с публични пари, говоря с трудов ресурс, който е обучен в публични училища и в университети. Тоест, изнасянето на тези, на тези доходи в офшорни зони, без те да бъдат таксувани, без те да производството на, и печалбата да бъдат да допренесе за обществения напредък, крачка напред, е ощетяване. Ощетяване на публичния интерес. Много благодаря за тази бележка за публичните ресурси. Това няма нищо ново и доста лесно обяснимо. Ако погледнем списъка, тази група, за която вие участвате, вие казахте, че работите за Tax Justice Initiative. Няколко пъти го казвате. В общи линии и погледнем особено последните 20 години, защото по времето на комунизма аз не искам да споря дали е било хубаво да се води война в Алжир, или в Ангола, или някъде другаде. Или в Никарагуа. Всичките приятелски режими не са ми на мен приятелски и няма никакъв смисъл да обсъждаме неща, които не са съвсем реални вече. Но ако видим това, което се случва последните 20, особено последните 10 години, ние ще видим, че парите се изнасят от страни, където няма добра защита на правата на собственост. Където подземните изкопаеми са публична собственост. Между другото, ако се върнем към проблема с милиардерите, там има едни 5-6 индивида, които са, така да се каже, притчево езица. Но там имаме 5-6 милиардера, които са станали милиардери, защото имат изключителен контрол върху публичен ресурс или изключително положение в своите страни. Дали ще бъдем, говорим за Кокс или за Назарбаев, няма особено значение. Но това са милиардери, които са получили своите ресурси чрез ограбване на публични средства. Нали имам още 2 минути? Имаш. Що се отнася до така наречените бедни, аз вече цитирах статистиката за Китай от 90 за 30 години падане на бедните по критериите на Световната банка до 12%. Индия почти същото. Благодарение на тези две юрисдикции, Индия от 96 на 16, включително на фрапантни истории с untouchables, т.е. чистачите на туалетни, които са най-низката каста, които като брой хора намаляват, нали, с 80% само за последните 15 години. И сред тях също има милиардери, между другото, и са много интересни истории. Ако някой се интересува, мога да ги разкажа. Но за света, поне това, което отчита Световната банка, и там има един недолош екип, който се занимава с тези неща, част от този екип го познавам, това, което те публикуваха преди 2 месеца, е, че очакват тази година за първи път в човешката история бедните да бъдат под 10% от населението на Земята, което пък е доста добър атестат за това, което се случва в икономиката изобщо. Мога да говоря и за криенето на парите, но това е друга тема. Стъпка по стъпка. Знаете ли, господин Станчев, бяхме в Боливия преди няколко месеца, там също регистрираме намаляване на бедността. И то драстично намаляване на бедността с един начало, с един вожд, който със сигурност криете, нали, много резерви към него, както и нормалните хора. Там е паднала драстично бедността и никой не може да го оспори. Паднала драстично бедността и в Бразилия.
изглежда сме свидетели на един глобален процес, но така или иначе на намаляване на бедността, но така или иначе има джобове бедност, а освен, че имаме джобове на крайна бедност, които са супер упорити и създават нестабилност в света, точно в зоната, в която ние се намираме, освен това имаме едни страни, които се развиват под своя потенциал, към които бих причислил и България. Но тъй като, нали, се надявам и разговора да продължи, нали, в същата конструктивна посока, искам да направя една скоба и да кажа, да се върна този аргумент, че офшорните зони, нали, смисъл, че те, защо е несъстоятелно това, че офшорните зони са добри, тъй като те са действали, видите ли, за повишаване на производството. Една група учени, включително така доста авторитетни, към които аз изпитвам, нали, уважение, твърдят, че данъците в света трябва да бъдат използвани много агресивно, така че в развития свят, така че да се спре това безсмислено производство-потребление. Тази игра на котка и мишка, или по-скоро това бягане, аз съм го виждал, не знам, виждали ли сте такъв мишок, който бяга в една кръгла такова дупка. И бяга. И той бяга все по-бързо, и все по-бързо, и все по-бързо. Посред нощ бяга тия мишоти. Не сте ли си мислили, че живота, в който ние живеем, се е превърнал в нещо подобно? Имаме нужда от спиране, имаме нужда от забавене, имаме нужда от осмислене, имаме нужда от качество, имаме нужда от отношения. Данъците, колкото да ви е странно, могат да допренесат за това нещо. Една лекция, изнесена в лондонската школа или училище по икономика, твърди, че данъците върху индивидите в най-богатия свят трябва да се увеличат с маргинални ставки до 60-65%, така че производството и консумацията да намалеят до едно по-устойчиво ниво. Аз знам, че ви хвърлям една лесна топка, но ми е интересно как ще отиграете. Тигров. Значи, аз мога да приемам, че хората имат всякакви идеи. Въпросът е как те се осъществяват. Нали? Има няколко начина да се осъществят. Единият е на сила, другият е доброволно. Онова, което аз виждам, е, че поне поведението на Източна Европа, на страните, които са излезли, нали, от нашата ситуация на всеобщи ресурси, само обществени ресурси, криминализиране на ако не частната собственост, то поне на индустриалното използване и по занятие използване на собствеността, на търговията и така нататък, всички тези страни и хората в тях по-скоро избират някакво друго поведение. Ако имаме възможност да направим, да опитаме другия опит, то каква би била структурата на налагането на тази идея, за която вие говорите? Аз не мога да си представя, да речеме, примерно европейската юрисдикция да наложи при дори сегашното състояние, нали, на умонастроенията след панамските досиета и така нататък, да наложи всеобщо високи данъци. Не си представям... Значи Европейския съюз не може да вземе решение за нищо друго, освен за търговия, но това е друга тема. Нали? Не мога да си представя, да речем, Обединените нации или Международния валутен фонд или Световната банка да се занимават с нещо подобно. Може би те са злонамерени, може би... Нали? Но просто те не са способни. Аз не знам защо те не го искат това. Имам някакви предположения, но просто не си го представям, нали, осъществяването, реалното осъществяване на един такъв утопичен идеал. Добре, само да кажа на двама ви, по-силно да говорим, защото няма микрофони. Ами да, отзад има някой, който говори. Телефони за микрофония. Fair point. Искам да ви обърна внимание на факта, че офшорни зони използват далеч не само развиващи се страни, макар че диктатурите в Китай и в Иран и така нататък използват такива. Офшорните зони са така любими инструменти на корпорациите, на богатите индивиди и в развитите страни.
Имам две графики, базирани на изготвени от Transparency International France. За преките чуждестранни инвестиции, осъществени в страните от офшорни зони и от страните в офшорни зони. Така появява се, нали, това процента е БВП, появява се много скоро тук някъде, нали, и САЩ. 25% от инвестициите в САЩ са от офшорни зони. 25% от БВП. Значи 15% мисля, че беше, на 4. Смятайте го колко е. Огромни количества пари се въртят по този начин. Вижте, аз съм напълно така подхващам старата тема за морално и за законно. Приемам, че тези компании, че тези богати индивиди не правят нищо незаконно. Доколко е морално, либертарианската идея, доколкото аз съм запознат, нали, чел съм, е, че няма нищо лошо. Даже препоръчително и даже би следвало да се насърчава и да се възхвалява. Аргументът ми е следният. Ако оставим тази дупка и тези зони на развиващите, на най-справящите се в обществото, защо отнемаме от обикновените хора? Можете ли да си представите едно общество, в което, айде да ни кажем 100%, защото има естествено бедни, естествено хора, които така по качеството на своята психика са по-бавни, по-мудни и така нататък. Но можете ли си представите едно общество, в което 70% от хората използват офшорни зони? Аз лично горещо се съмнявам, че това нещо е възможно. И след като това нещо си е запазен прерогатив за малцината богати, може ли да кажем, че това нещо е справедливо? А след като то не е справедливо, можем ли да кажем, че то води към свобода? Да, може, то води към данъчна свобода малцината хищници. При положение, че мнозинството 70% или 69% не могат да се възползват от това, офшорните зони всъщност ограничават свободата, икономическата свобода в една държава. Значи, 4 бързи бележки по последната пледуария в защита, но на лошата визия за офшорните зони. Значи, отнемане на доход не е износа на доход от дадена страна. Това, че някой ще събере този доход, мога да ви дам пример с краля на Саудитска Арабия, който се оказа, че също има доста офшорни сметки. Отнемането на доход от жителите на дадена юрисдикция става от данъчните, а не от онези, които го изнасят. Второто нещо е, едно е износ на доход, друго е внос на доход. Инвестицията е внос на доход. И тогава, когато вие сравнявате страните по това колко инвестиции са направени, чуждестранни инвестиции са направени от офшорни зони, то в общи линии в върха на класацията са страните с по-малко капитал. Както искате ги наречете, но в България, говорили сме за това и друг път, интервюирали сте ме по този повод, инвестициите в офшорни зони в България бяха най-много по времето на Жан Виденов, до 86% от всички инвестиции. След това са само 50%. И горе-долу може да се изчисли, да се провери и така нататък. Това е проверимо. Ако вземем обаче износа на капитал, то е нещо друго. И тук имам две бележки по повод износа на капитал. 4% от данъците, които могат да бъдат изнесени от Съединените щати, са изнесени в офшорни зони. Средно за Европейския съюз е някъде около 8. България е малко по-ниско, Германия е малко повече. Най-много се изнасят данъци или се укриват данъци от Русия и Украина. Там е 54% от данъците, които трябва да се платят, се изнасят в офшорни зони. Пита се защо? Няма да отговарям на този въпрос. Това, което си говорим за симпатични и несимпатични неща, които се разбират покрай включително работата на Tax Justice Initiative или пък панамските досиета, е, че всъщност това е доста тривиално.
че лицемерни са онези, които искат високи данъци и се представят, нали, за добри управители на своите страни, независимо дали говорим за Саудитския крал или за Джон Кери или за Путин. Докато всички останали, които по някакъв начин ползват офшорните зони, са порядъчни хора. И е достатъчно да се види от миналата седмица, има на статистическата служба. Тя всъщност не е само на ОИСР, но и на Юростат, тя е съвместен проект на Юростат и на OECD, кои са глобалните компании, които използват предимно офшорни зони за оборота на своите капитали. Това са всичките компании, които ние ги знаем. Ето тези, опа, Google и тези. Така нататък. Да, тези. Енергийните компании, между другото. И това е абсолютно нормално. Те трябва да имат бързина на сделката. Аз, ако има такъв въпрос, с удоволствие ще разкажа по какъв начин функционират банките в тези зони. Потвърждавам статистиката. На Oxfam е 50-те най-големи корпорации от САЩ държат 1,4 трилиона долара в офшорни зони. От тях Apple 181 милиарда. И така нататък. Само 181 милиарда. Ричард Мърфи, който е един в топ 10 на най-влиятелните хора по темата на данъците в света и един от лидерите на мрежата за данъчна справедливост, е изчислил, че годишно в офшорни зони се спестяват данъци в размер на 4,8 милиарда паунда. Те са дължимите за короната. Но общото укрито, количество укрито данъци са 84 милиарда долара годишно. Тоест, офшорните зони са само един от елементите. Само един от елементите на данъчната несправедливост. Той е ключов. Той е, как да кажа, той е публичен. Той привлича вниманието. Той прави телевизионни участия. Но той е, как да кажа, той е по-маловажната част. А по-важната част е за това, че данъците от една малка прослойка хора, които печелят най-много и в прогресивната степен би трябвало да плащат най-много, данъците се демонизират. Аз лично мисля, че това твърде много се гради на личния интерес и аргументите от икономическата сфера тук са по-скоро обслужващи. Лично мисля, че идеята, че данъците трябва да бъдат ниски, за да може обществото да бъде проспериращо, се градят повече на това, което искаме и желаем да... се градят повече на това, което тези хора желаят да докажат, а не на истината. Да се върнем отново на офшорните зони, на тяхната бързина и на техните инвестиции, които носят капитали. Те са основният източник на горещи пари в света. А горещите пари, доколкото знам, и Международния валутен фонд, и Световната банка еднозначно са потвърдили, че те са заплаха за икономиките. Горещите пари. Дошли, отишли. За тях унищожение. 2006 година България, горещи пари. Наду се балона, още ближе мрани. Азиатската криза 97, горещи пари. Без офшорни зони или без изключително слаба регулация на капиталовите потоци, които се движат в света, този трик на медвед пришел, медвед ушел, не би бил възможен. Още един минус на офшорните зони. Защо да е минус? В смисъл, това последното с 2006 година аз не го разбрах. Значи, добре, да. Цикъла 4-6 година на преките чуждестранни инвестиции в България. Да, сме си говорим на ти, да. Аз за това по инерция. Да. Но говорили сме за оборота, за търговски споразумения, за такива неща. Тогава, когато се погледне статистиката без особени страсти и се види развитието на дохода на българските домакинства за този период, то аз не виждам някакъв проблем с това, че в някакъв момент е имало онова, което имаме проблем при изчисляването на реалното богатство на домакинствата, което прави
което прави, примерно, Industry Watch и никой друг в България не го прави. И тогава имате за 2006 година, поради високо търсене на недвижими имоти, цени и разни други такива неща, вие имате онези доходи, които са свързани с недвижимост, относително по-големи, и затова общото богатство на домакинствата, нали, 2006-2007 година, има известен изкуствен нали, профицит, така да се каже. Онова, което ние виждаме сега, аз не знам защо да ближаме раните, защото от 2004 до 2014 ръста на реалните доходи е някъде към 43-45%, за към 2016 година вероятно ще бъде към 48% по Евростат. Тоест, ние сме имали известен проблем с рецесия и разни други такива неща за един период от около 10 на месеца. Най-много 11, зависимост от това как четете статистиката. Някакъв проблем от това не е имало. Така наречените горещи пари, това е теоретически проблем. Горещи пари са пари, които отиват в юрисдикция, където те са защитени, могат да бъдат бързо прехвърлени в юрисдикции, където те могат да носят доход. Тогава, когато отиват в юрисдикции, които могат да носят доход, те незадължително остават горещи. Тоест, вие имате офшорка, строите си дали, един курорт на Банско и в момента, в който вие започнете да взимате кредити от този курорт от Банско, вие закупавате там едни 30 милиона, които пожизнено не може да ги изкарате дали, по-късо от периода, на който вие може да ги изкарате, и това не е ваш избор. Това е ситуацията, която ви позволява да водите някакъв, да водите някакъв бизнес, да имате някакъв доход и някаква печалба, за да може да си върнете кредитите. Но вие вече не сте таен, вие вече не сте Георгиос от не знам къде си, не, който бива много го обичат. Вие сте в общи линии една българска компания, която и да е тя, нали, и тя работи онова, което може да работи за свой страх и риск. И това е много добре разписано, примерно, в концесионния договор на тази офшорна компания. Това, което казах за ближен на ранец, базира най-вече на кредитните статистики на Българската народна банка и така имплозията, кредитната имплозия, и свързаната с това многобройни случаи на провалени ипотеки, огромния дял на проблемни кредити, които са свързани с така с семейни трагедии. Но не това е фокуса на нашия разговор. Лично според мен си заслужава усилието да кажем, че в офшорни зони, в България специално, офшорни зони в България специално използват българските политици. Подавах си аз вчера данъчната декларация, изчислих, уважаеми, така, това не е хвалба, данъчната и осигурителната ми тежест върху мене за 2015 година е 14,5%. Нали, аз съм автор, нали, така, свободни професии. 14,5%, защо на мене ми е и осигуровки, не само данък. И здравни, и всичко. Всичко. Защо на мене ми е офшорна зона? Нали, в смисъл, 14,5% тежест е нещо несериозно. България... Когато плащате 50, може би няма да ви е... Молим, да. Чакайте. В България основната причина за използването на офшорни зони не са данъците и данъчната тежест, която между другото в България е най-ниска в Европа. В България това са нашите любими политици. Нашите любими политици, за които ние гласуваме. Сметките, които направих пак на данните на БНБ, са, че през 2014 година в България преките чуждестранни инвестиции от офшорни зони, черния списък, който беше до 2016 година, бяха в размер на 2,15 милиарда евро. Това са 4 милиарда лева, които са вкарани в нашата икономика. Е така, скрито. Ако добавим Люксембург, ако добавим Кипър, ако добавим Швейцария, ако добавим Малта, стават 15 милиарда. Значи, аз искам да ви кажа, защото съм се занимавал като финансов журналист с така разследване на компании. Знаете ли се как се казва офшорката, която държи мажоритарния пакет на лифта към 7-те езера? Салама Делта. Салама. Тя, ако ми кажете, че от британския Вирджински остров е дошъл някой да си кръсти офшорката Салама, за да дойде да инвестира в нашите, нали, лифти, да го покача. Ние се видяхме, ако не се лъжа, преди няколко години в
горе в планината край Мусала ли беше, или край езерата. И видяхте какви са огромните тълпи хора, които ходят там и мачкат, и цапат. Имаме отново няколко. Първо, вреда върху околната среда. Второ, съмнение за конфликт на интереси и за корупция. А трето, със сигурност, пране на пари. Български контекст. Прането на пари е много интересна тема, но аз искам да се спра на някои други неща. Едното е така наречената данъчна тежест, която предполага се в България е ниска. Аз не съм съвсем съгласен, това е друга тема и то не е само толкова за себе си, но това не е толкова важно. И второто е така наречената несправедливост, защото това са свързани теми. Може да говорим за необслужените кредити, там статистиката е малко особена, ако има време и ако има въпроси. По повод така наречените 14% и половина данъчна тежест, аз не знам някой в България да пречи на някой да внася повече данъци. Вие имате примерно задължения по там кодекса за социално осигуряване, средно нали, някъде между 17-18%, имате подоходен данък 10%, нали, както искате ги групирайте, но се получава някъде около 25-26%. Някой да ви пречи да отидете, да речеме, на министър Москва да наведете още 15% от дохода си? Или както беше с даренията на Министерство на вътрешните работи, нали, вас ви харесват, отивате и давате повече. Какво ви пречи? Дори могат да ви ги оправдаят. В смисъл, аз не мога да разбера хората, които казват, ама дайте другари да дадеме. Еми, хубаво да е, като искаш, моля ти се, отиди, не го говоря само за тебе, за всички, отиди и дай. Аз предложих преди, нали, на 1 ноември 2010 година, че с удоволствие си давам всичките пари, които в момента съм дал на НОИ и на здравната каса, само че ако обичат, нали, да ме освободят, нали, с някакъв правен акт от внасянето на осигуровки. Нали, това не се случи и излезе там някакъв министър и каза, че то било задължение. Кул, но аз искам да направя дарение. Аз искам да направя дарение, аз искам да се откажа от тези права в кавички, които ми е дала Конституцията. Не се получава. Но обратният акт никога не е забранен. Аз искам правен акт. Ако аз искам да направя дарение на държавата, аз не виждам как Промяна Бъчварова или Бойко Борисов ще ми откажат. Аз ще отиде и ще кажа, ето аз им изкарвам 100 лева, искам да ви дам 50. И никой няма да ви каже не. Нали, но да идва някой да каже, дайте всички да дадем 50, аз просто не съм съгласен, защото аз имам някакъв друг план. Аз не съм отишъл да работя, за да плащам данъци, аз съм отишъл да работя, за да стана по-богат, да дам повече пари на децата си. И така са повечето нормални хора. Хората не отиват да работят, за да плащат повече данъци. Значи, идиоти биха били онези, които работят тогава, когато им взимат повече. И това обяснява историческото, от как свят светува съществуване на юрисдикции с ниски данъци. Защото се появява на Птолемей, дига данъците на 10% и му правят един бунт. Всички се изнасят в земите на днешен Израел. Или на Родос, или Сицилия и така нататък. И след 3 години той пише на известния Розета Стоун и казва, извинявайте, връщаме ги на 3%. Между другото, имаме кръглогодишнина от Розета Стоун. Това е друга тема. Малко за несправедливостта. Няма. Две неща. Ще го довършите. Две неща. Много точно казахте. Който иска да внася повече данъци, нали? Прав му път. Въпросът обаче тук е системен. Не да дадеш на министър Москов. Въпросът не е да дадеш на министър Москов. Защото аз не го харесвам министър Москов. Система. Не го харесвам министър Москов, както, нали, надявам се. Нали, това... Само той се харесва. Да. Нали? Прощавайте, аз... Не става тук за харесване и не харесване. Аз нямам доверие. Да, това, което Стоян казва. Да, нямам доверие в българските политици. Нямам им доверие. Въпросът тук не е дали аз искам да дам или не искам да дам. Въпросът тук е системен. Защото ние влизаме в една порочна спирала. Като икономисти, нали, ние знаем какво е благотворна спирала и какво е порочна спирала. Порочната спирала е малки данъци,
слаби политици, слабо управление, които казват, ние ще ви държим данъците ниски и спиралата се развива надолу. Ползотворната спирала е адекватни данъци, по-отговорни политици, които се през цялото време са под вниманието на бдителните граждани, на орлите, защото ако повече от една трета от твоя доход отива за държавата, ако държавата примерно взима 40% от БВП, това е ясно, че хората, нали, ще бъдат много по-внимателни и ще кажат, ей, къде отиваш, Москов? Какви са тия пръстови отпечатъци, какви са тези алибали? Работата ни е системна, борбата ни е системна, борбата ни не е индивидуална. Ние искаме по-добро общество и данъците, които ги искаме, не ги искаме като самоцел да напълним куфърчето на Горанов, нали, уважавания от мен Горанов. Куфърчето на Горанов, той да си го мисли той за него, защото това му е професията. Ние искаме адекватна данъчна система, защото тя е ключ към подобряването на нашето общество. Тъй като ако оставим на стихийните сили, на пазара, на конкуренцията, ние ще отидем по-напред. Но цената, която ще платим и времето, което ще загубим, е по-голямо от това, което може да си позволим. В това време, изключително динамично, което живеем. Тук ще ти позволя да не се съглася с историческите доводи на господин Станчев, тъй като смятам, че доста добре познавам Библията и той говори за цар Саул и за речта на пророк Самуил, че цар Саул така и така ще вземе, ще направи нещо лошо. Ами преди да се е случило това нещо, преди да е казал пророк Самуил тая реч, Моисей в Петокнижието, в Второзаконие, в Левити, в Числа, е изградил една много мощна, една много силна данъчна система, от която древните евреи са нямали мърдане. Първо, това е десятъка. Но освен десятъка, имало господин Станчев още три системи на данък. Един от който е прогресивен. И аз ще спра до тук. Значи се опитам да се върна към Библията, но след малко. Що се отнася до така наречената справедливост? На мен ми се струва някакси контраинтуитивно да се предполага, че хората ще работят повече тогава, когато им взимаш повече. Значи, в общи линии, една от основните аксиоми, нали, на публичните финанси и то от как свят светува, нали, е, че тогава, когато им взимаш по-малко, те може би ще бъдат мотивирани да работят повече. В идеал, понеже говорим за идеали, в идеал най-справедливите данъци са доброволните данъци или нулевите данъци. Има опити за такива юрисдикции, недалече от България, не е създаден Либерланд. Между другото, познавам финансовия министър на Либерланд. Ако искате, може да опитаме да станем данъкоплатци там. Но там данъците са доброволни. Има правителствени разходи вече. За тази година те ще бъдат около 35 000 евро. И то е купуване на лиценз за производство на бира и разни други такива неща, защото трябва да има някакви национални символи. Но в общи линии това става с съгласието на цялата юрисдикция, на всички граждани на юрисдикция, защото тя е доста малка и всички могат да си изкажат мнението за момента. Това, което ние наблюдаваме, наречеме в различните текстове на Библията, и това е последното, което искам да кажа по този повод, е, че контрола върху отделните... Той е малко мозаично, той е като... Какво да кажем? Като България, нали, преди 1118 година. Тоест, имате различни малки юрисдикции с малки църчета, които се съревновават помежду си. И съответно, нали, това е нормално съревнование, което ние в общи линии го наблюдаваме в цялата история. Дали ще бъде на територията на Юдея или на територията на Българското княжество, или ще бъде в глобален мащаб, няма особено значение. Въпросът е, че тогава, когато изчезне това съревнование, то тогава хората престават да работят по-малко поради
общото предположение, че нормалните хора биха работили повече тогава, когато нали, остава за тях повече от това, което те са произвели. Да се предполага някаква друга човешка природа, на мен ми се струва леко ирационално и водещо към несправедливост. Защото това означава, че тогава хората могат да бъдат накарани да работят само на сила. И последното нещо, което ми изхрумва в този ред на мисли, е така наречената метафора на бандита. Ако си представим целият свят, състоящ се от бандити, които изземват дохода на хората, то в крайна сметка ще бъдат по-конкурентни и по-богати онези бандити, които остават за своята юрисдикция хората да работят за по-малки данъци. Тоест, в условия на по-малки данъци. Тоест, както и да гледаме логически процеса на създаване на богатство, по-ниските данъци са по-голям стимул хората да живеят по-добре. Въпросът е какви данъци? Дали са по-високи или по-ниски? Ние до сега не сме влезли в детайлите за косвените и за преките данъци. Защото ние говорим, че в България са много ниски, едните, пък другите, нали? България е страната в Европейския съюз, която има най-ниско общо данъчно облагане. То е 27,6%, точно толкова колкото Румъния за 2014 година със статистиките ми. Но в същото време България е страната в Европейския съюз с най-високо косвено, най-висок дял на приходите и най-висок дял на, нали, на тежестта на косвените данъци. Тия косвени данъци не се плащат от... Вижте, не може да имаме 14 коли. Колкото да имаме, имаш 2-3 коли. Това се плащат от масата население. И затова казвам, че данъчната система в България е изключително нерационална. Мисля, тя е рационална за тези, които се въвели. Но изключително несправедлива. Тъй като защо да си кривим душата, че имаме ниски данъци, при положение, че всички хора при нас плащат ДДС, ама ти когато си купиш един хляб, нали... Ти не можеш да издадеш 14 хляба. Не можеш да издадеш, айде ще ядеш черен хазар. Ще плащаш аксис. Не е само до това какви са, нали, данъците, но тук искам да отида в историческите примери и да кажа, че е имало случаи, в които ниските данъци са допренасели за доброто и за възхода. Една територия в България като Странджа дълго време е била освободена от турския султан като вакъф от данъци. Това, че тя е нямала данъци, е допринесло до голяма степен за възраждането, за заражането на икономическа активност там. Това е нещо като българската офшорна зона. Задръжко времето. А знаете ли защо не е имало? Защо е освободена? Но той е вакъф. Защото е на султана свещена земя. Да, ма защо? Е легенди, знам. Не, значи, доколкото знам от Надя Данова, тя е един от добрите историци в България, традицията е била, примерно в гръцки общности да ходят данъчни събирачи от България и в български общности да идват гръцки. Но Странджа и целият той е там, нали, от Европа, така да се каже, географската Европа, нали, до Бургас, днешен Бургас, там никой не е искал да ходи даже да събира данъци. И в общи линии единственият начин, нали, това да функционира по някакъв начин като част от царщината, е да стане вакъф. Так, поне това е едно от историческите обяснения. Виждал съм го от двама души. Единият е американски османист историк Питър Менцел и другото е Надя Данова. Но трябва да се провери, разбира се. Но това е интересен казус. Така. Интересен казус е, да. Искате да минем към въпросите? Само да завърша. Да завършам. Искам да... Вижте, не е... Странджа. Добре, Странджа. Странджа е много важно място за България. То е било освободено от данъци. Там е имало икономическа активност. Голяма икономическа активност. Тази обаче икономическа активност не е довела до криене на пари и на сметки на гръцки търговци. Аз говоря, защото съм правил изследвания там, теренни проучвания. Е довело до възхода и до възраждането
на индустрия, на промишленост, на кооперации. Хората са кооперирали. Не знам дали знаете, че идването на комунистическия режим е едно от големите зверства, което е направило, че то е унищожило кооперациите. Не говорим за това, че са почнали тогава да се кооперират. Не, хората са вече са били кооперирани и това. Аргументът ми е насочен на това, че винаги трябва много детайлно да отбелязваме, както направи и колегата в началото, че има случаи, в които има случаи, има случаи. Но това, което мога да кажа, че инвестициите в България от офшорни зони служат на прикриване на политически корупционни схеми. Сега... Добре, само две неща. Не е за да слагам точки или нещо такова. То не... Всичките въпросни несимпатични индивиди не са проблем на офшорните зони. Те са проблем на юрисдикциите и на избирателите, които живеят в онези юрисдикции, от които се изнасят пари. Така че това е... Аз не искам да застана в позицията, да речеме, на ФБР или на ДАНС или на данъчен инспектор. И като ходя по улицата и да питам, нали, абе, той е тук, където е направил тая къща, той платил ли си я данъците? Аз нямам такива идеи, нямам такова желание. Чисто искам да обясня своята гледна точка. По повод косвените данъци, трябва да се погледне. Косвените данъци в България са относително ниски до 89-та година. Защо? Защото има друг начин на събиране на пари, т.е. чрез регулирането на цените. Дигате цените и си прибирате това, което искате. Просто друга е системата. Тогава, когато тая система фалира, единственият начин за редукция на дълга, единственият, нали, казвам го като човек, който знае отвътре, нали, кухнята на преговорите по редукция на дълга, който беше в размера на гръцкия спрямо брутния вътрешен продукт. Единственият начин беше въвеждането на високи косвени данъци. Единственият. Затова и сделката беше подписана 1994 година, след като парламентът гласува влизането на ДДС в сила от 1 юли 1994 година. И това е исторически много висока редукция. Тя е най-високата исторически рекордна редукция от 47%. Само Полша имаше редукция от 51%, но при тях 80% от дълга не беше лондонския клуб, а беше парижкия клуб. Но и там беше същото условие. Въвеждане на данък добавена стойност. От тогава до сега обслужването на дефицитите на правителството и на дълговете на държавата, независимо от кога са натрупани, изискват тази структура на данъците. Аз не съм съгласен с нея, струва ми се неприятна, разбирам какви са връзките, да речем, между избиратели и власти, така нататък, при различните системи на данъчно облагане. Онова, което ми се струва важно обаче, не знам дали Лъчо Богданов е тук. Лъчо Богданов измисли една схема на изчисление на данъците и ние наричахме схемата на идеалния данъкоплатец. Ако иска някой, мога да разкажа. И тогава, когато видите в идеалния данъкоплатец, къде какво отива през акцизи, данък добавена стойност и така нататък, вие може да си представите и поведението на идеалния среден гражданин, като по някакъв начин отговаряш на стимули, свързани с законодателството и данъците. Но това е друга и много дълбока тема. Аз смятам, че в крайна сметка онези, които използват офшорни зони, го правят поради несъгласие с нещо, което съществува в юрисдикция на майка. Дали това ще бъде Саудитския крал, който е от юрисдикция, където подоходният данък е нула, или ще бъде Путин и неговия приятел, където и юрисдикцията е с 13% данък, или ще бъде нещо друго, тук не е размера на данъка важно. Важното е, че тези хора са лицемери спрямо своите съграждани, защото заемат такава позиция да бъдат лицемери. Обикновените хора и бизнеса
имат друга гледна точка и те не са в позицията да бъдат лицемери. Една възможност за по-... Трябва. Да, да, не, нали, аз втори започнах. Да, не, че... Трябва да предавам, приключи ми се. Една секунда. Значи, след като приключи тази размяна на реплики, начинът, по който мисля, че ще е добре да процедираме, е да зададем 4 въпроса, така малко субективно, но 2 от хора, които аз познавам, т.е. презумирам, че са либертарианци, т.е. ако сте либертарианец и не ви познавам, кофти за вас. И 2 въпроса от хора, които аз не познавам, ако има такива, разбира се, съответно хора, които да, най-вероятно не са либертарианци, така че... Само 5 минути на това, това ще ми трябва... Не, не, разбира се, разбира се. Че... Да. Не, имаш да. 4 минути поне. Да, 4 минути и после 5 минути пауза преди въпросите, моля. Да, значи да, да, може да направим. Да, добре, си, добре. Да. Сега 4 минути за... За Димитър. Според мен е, лицемерието е не толкова в, в правителствата, които налагат данъци, защото облагането с данъци, ако слушаме американската антропологична школа, е механизмът, който е довел до комплексното общество, до интернета, до топлата вода и до всички прекрасни неща, на които се радваме днес. И това мога да го докажа и да вляза в детайли. Аз мога да кажа обратно. Ще цитираме. И аз ще цитирам. Ще цитираме. Но лицемерието според мен е когато имаме свят на беди, свят на ускоряване, свят на неравновесие, който може да се подобри с съвместна работа и с много малък маргинален принос от имащите и честна система за стимулиране на имащите по-малко, говоря в разумни граници, разбира се, лицемерие е да се търсят оправдания на това, че ние не го правим това нещо. Много отдавна, още през 1955 година, големият икономист Галбрайт каза, че имаме достатъчно ресурси да решим вече всичките проблеми на планетата. Кейнс още през 30-те години, 1930-те години, каза, че да си мислиш за бъдещите поколения, как те ще пращат някакви дългове, имагинерни предположения, че ти сега можеш да им повториш всичките тези неща, а всички знаем какво са парите и каква е ролята на данъците за установяването на стойността на парите, ако искате в това може да влезем какво са парите. А при положение, че са нужни толкова малко усилия и са нужни съвместни действия, нужна е система, аз намирам за лицемерие това да се търсят оправдания за това, че не го правим, а по-скоро се занимаваме с нашите индивидуални и по-скоро не индивидуални, а индивидуалистични, егоистични стремежи. За мен егоизма е грях. За мен алчността е грях. За мен плащането на данъци не е проява на глупост, а е проява на отговорност към обществото, в което живееш. Ако в едно общество данъците са по-ниски от оптималното, в това общество публичните услуги ще са на незадоволително качество. Ще ви издам една научна тайна. Взех един ред на 150 държави, говоря държави с територия, не офшорни зони, държави в света, 150 държави в света с територия. Данъчната тежест и декларираното щастие поред оценката на Галъп за щастието. Знаете, че те дават толкова удовлетворение в живота. Има доста прилична корелация. 0,48 коефициент на Пирсън, което за равнище на свят е много голямо. Ако, нали, ако съм жив и здрав до края на годината, това нещо ще го напиша в научна публикация. Статистически доказах, че колкото са по-високи данъците в една страна, че високите данъци обясняват 50% от щастието на една държава. А под 50% не, има такава корелация и тя е очевидна. Значи трябва да кажа, че има такава корелация. И да завърша, дали, приятели... Да, е друга тема. Да завърша. Робството
беше абсолютно законно и имаше много апологети, които твърдяха през 19 век, че без робството икономиката ще рухне, че то е стимул, че то е символ, че то е елемент, че то е компонент. Премахването на робството доведе човешката икономика, общество на ново равнище. Аз виждам същото за офшорните зони. Добре, благодаря. Сега правим пауза от 10-15 минути. Двамата дебатьори да имат време да се подготвят за следващата част. Четири въпроса само. Така, започваме с... имаме няколко въпроса. Аз ще се опитам да ги задам. Тези, които са записани тук. Мисля, ще бъде достатъчни, за да... Готови ли сме да започнем? Първият въпрос е и за двамата. Той е следният, той е доста дълъг. Аз ще опитам да го синтезирам в следното. В момента гръцкото правителство е силно зависимо от финансиране от външни източници на, на пари. От гледна точка на това, че в крайна сметка зависи от своите кредитори. Гръцкото правителство се опитва или би трябвало да изпълнява условията на кредиторите. И в някаква степен гръцкият суверенитет, включително на това на гръцките граждани, е ощетен от това, че всъщност изпълнява нали, желанията за ръките или исканията на външните кредитори. Въпросът е следния. При тези обстоятелства, при които гръцкото правителство, като един изразител на, на волята на гръцкото общество, дали не е по-добре то да събира повече пари чрез данъци и да бъде... Колеги, извинявайте. И да бъде самостоятелно или независимо от тези кредитори, вместо да изпълнява условията на тройката, да изпълнява условията на МВФ, да изпълнява условията на Европейския съюз и така нататък. Като въпрос, който мисля, че е по-скоро насочен към Красен, ще му дам възможност той да говори първи, но, но и за двамата. Да. Към двамата може. Става... По-силно само. Да, става въпрос, че ситуацията на Гърция, Гърция е в тази ситуация поради невъзможността си на правителството си да събере приходи от данъци. Това е и в увертюрата на въпроса. Okay. Тоест, ако те бяха успяли да съберат да. Повече приходи... Ако имаха възможност да съберат повече приходи от данъци, щеше ли да, те биха били по-независими спрямо тези външни кредитори? Не е ли по-добре те да могат да съберат тези пари чрез данъци и да бъдат независими? Точно така, да, да. Това е причината и резултат от всеки един фалит. Нали? В смисъл, вие прехвърляте нали, дефицити и дългове нали, към онези, които не гласуват и в някакъв момент нали, парите свършват. Аз смятам, че като всяка една суверенна юрисдикция, така и гръцката, т.е. тяхното правителство, могат да решат нали, да излезат от Европейския съюз, да не спазват условията на кредиторите и да си платят цената. Никой не им пречи. Но по неизвестни причини те не го правят. Т.е. известни са причините, те не го правят, защото са сметнали, че разходът при, при един такъв сценарий е по-висок. Така, поне на мен ми се струва. Мога да обяснявам историята на гръцкия дълг до безкрайност. От, мога да започна от 1822 година, когато Лорд Байрон събира пари нали, за гръцката независимост на нали, лондонската борса. Но това е, никой не им пречи. Могат да си решат каквото си искат. Излизат от еврото, излизат от Европейския съюз, събират си високи данъци. Гръция това никога не е била успешна стратегия, между другото. Половината от днешна гръцка юрисдикция по времето на Османската империя е офшорна зона. Значи това са нали, близките общини до... Между другото, и то са офшорни зони, които, или юрисдикции, които не плащат данъци напълно легитимно, а пък имат такива, които нали, добиват правото да не плащат данъци, не на последно място с участието на известни български просветители, като мотиватори на местното население, но като се почне от община, която е близо, да речем, час и 15 минути е с днешен ферибот от Атина, остров Хидра, и се стигне до Самос, Самотраки и Крит,
те са юрисдикции, които не плащат данъци. Те не са плащали данъци по време на Османската империя. Тоест един доста дълъг период от време. Тоест малко над 500 години. С Хидра имаше такъв случай преди 4 години. Тъй като те по традиция не плащат данъци. Това е много приличен, много симпатичен остров. Всички трябва да го посетят, които не обичат високите данъци. И се опитаха да събират данъци. Дали, такива нормални данъци, не е нещо особено. Защото островите имат по-ниски данъци. И когато преди по това време, май месец 2011 година, им изпратиха данъчни от Атина, те ги изхвърлиха от морето. Не, изхвърлиха ги в морето. В Гърция трудно се събират данъци по една много проста причина. Много са сложни и хората предпочитат да не ги плащат. По същата тема. Най-сложното ДДС в света е гръцкото. Искам да обърна внимание на два факта Гърция данъци. Първият е, когато правителството не е лошо, защото иземва много данъци, а е лошо, защото иземва твърде малко данъци, по такъв начин покварява. Нали? Това беше ваша дума. Покварява населението. Значи, общият пример е, че покварата на населението става с някакви социални придобивки, с някакви такива нерегламентирани, нереални, без основа в реалната икономика подаръци за хората. Гръцкото правителство от 80-та година нататък, а може би и по-рано, аз не съм го изследвал по-рано, е давало на една или друга прослойка, на едно или друго съсловие данъчни отстъпки, по такъв начин то си е печелило гласоподаватели и по такъв начин си е вкарало главата в турбата. Това е първото. Второто, доста добре съм запознат с това, защото тогава бях на амбразурата, т.е. нали, новинар, трябваше да напиша дописка, и то не дописка, а статия с елемент на анализ. И точно тогава беше тоя преговора за когато, нали, Сириза надигнаха глава, нали, малко преди да им, нали, шатна патката главата, да стане. И тогава Сириза бяха дали едни предложения за вдигане на данъците, които щяха да изпълнят, да влязат в желанията на тройката. За съжаление, предложението на Сириза беше отхвърлено. И то беше отхвърлено не заради това, защото, нали, нямаше да събере тия пари, а защото щеше да ги събере не от тия, от които трябва. Значи, според тройката трябваше да ги събере от широката прослойка, нали, население. Според Сириза трябваше да ги събере от богаташите, криещи парици в Швейцария, от корабния бизнес. Е, тройката не се съгласи. И е така. По повод офшорните зони, извода от гръцката история е горе-долу следния. Правителството да винаги фалира за чужда сметка. И тогава, когато те фалират за чужда сметка, те нямат много избор, освен да съберат данъци от всички, а не от тези, които трябва. Затова, нали, ти с голяма любезност, нали, цитираше разни мои аргументи от тази статия, но един от аргументите за ползване на офшорни зони е нарастването на дълговете на юрисдикциите с високи данъци. И то е експоненциално, много високо и не се вижда. Не се вижда някакво решение, дори в историческо сравнение, когато имаме периоди, света се готви за война и така нататък, да речем преди Първата или преди Втората световна война особено, когато предишни дългове, нали, са в общи линии горе-долу, примерно в Германия, ако се махнат репарациите, са горе-долу, нали, на половината на българските в момента. А пък правителствените разходи са в Германия, пак ако вземе 37-38 година, правителствените разходи са 2,5 пъти по-ниски, отколкото на Германия в момента. И тогава, когато вие сте възпитан на икономическа школа, да речеме Кейнс или квази Кейнс или нещо такова,
и вие знаете, нали, че системата няма да издържи, вие в общи линии се пренасяте, така да се каже, оперирането на финансите в някоя юрисдикция, където нещата са по-сигурни. Ако вземете към това имплицитния дълг, то тогава нещата стават абсолютно неуправляеми, поне като презумпция. Нали, имплицитният дълг за Германия е 4 пъти брутния вътрешен продукт на Германия. Тоест, това са правителствените обещания, то политическите обещания за населението. И там нещата не издържат по никакъв начин. И още един аргумент от моите предишните, който също не беше цитиран. Дори да предположиме, да речеме, че в България има, нали, в общи линии някаква такава несправедливост, защото данъците са много ниски. България е някъде в златната среда по събирането на данъци по корпоративна линия. Значи Германия събира по-малко данъци, отколкото България, като процент по корпоративна линия, данък печалба, отколкото България. Така че, нали, дори юрисдикции с високи данъци пак не могат да се похвалят, нали, с събиране на корпоративен данък. При се, че има и такива, които събират, нали, повече от България. Но никъде не е повече от 10%. България е процент и половина от брутния вътрешен продукт, което е над средното за Европа. Аз само ще кажа това, че данъкът върху доходите на физическите лица носи в България приход от 2,5 милиарда лева, данъкът върху корпоративните печалби 1,5 милиарда лева. Погледнато в исторически план, данъците от корпорациите се движат и така, а данъците върху физическите лица е и така. Имаме една разтваряща се ножица, която за мен е несправедлива. Добре. Ще почакам някакви други въпроси, които да, са имаме, системата. Имаме следващ въпрос, който е, започваме към господин Събев и двамата отново ще може да отговорите. Няма ли противоречие между вашите твърдения като защитник на свободата и желанието ви за по-високо данъчно облагане на златни милиарди или по-скоро, нали, ако трябва да го кажем по друг начин, на по-богатата част или по тази част от обществото, която има по-високи доходи? Аз този въпрос го разбирам така в един интимен план. Въпросът го разбирам как гледам аз на свободата и дали данъчното облагане не представлява заграбване на свобода. Поред мен данъчното облагане изразява свобода дотолкова доколкото то е разумно, дотолкова доколкото то е се радва на обществена позитивна санкция. То изразява склонността на човека да поеме своя дял, своя честен дял от общите разходи. Това е върховната свобода, когато екзистенциалната свобода. Когато ти съзнаваш, че си свободен и взимаш решението, което е в дългосрочен план полезно за общото. Не за малкото, а за общото. Тя, дали този златния милиард, нали, трябва да бъде, нали, дали някакви негови свободи няма да бъдат... Вижте, дългът на богатия свят, на богатият милиард, на златния милиард, е 80% от глобалния дълг. Останалите 6 милиарда държат 20% от глобалния дълг. Ние сме свикнали да се концентрираме върху тия 20%, нали, защото сме свикнали в този наратив на медиите. Тая страна е на път да фалира, оная страна е на път да фалира, но тук играем върху 20%. 80% от дълга са на златния милиард. Тоя дълг трябва да се плати. Ако казано е, че свободата на слабия започва там, където свършва желанията на силния. Желанията на силния са се разпростирали твърде дълго. Твърде далеч мотовилките на богатия свят са простирали стотици години наред. Тие дългове трябва да се плащат. И аз лично мисля, че свободата не се изразява в това какво можеш да направиш, стига да искаш, а се изразява в това какво не си направил, макар че си можел. Добре.
аз нямам коментар по темата. Имаш го забрави. Аз го забрави. Значи имам още един въпрос, който аз имам един лек проблем с него, защото не съм сигурен, че разбирам, го разбирам точно. Но, трябва ли да бъдат осъдени тримата отговорни за някакви ликс? Лъкс ликс. Опа. Може би не знам какво е лъкс ликс. Люксембург. А, Люксембург, окей. И да лежат, или трябва да ги оправдаят и да служат за пример. Тоест, дали това да, може би да го обобщим, дали това да изведеш информация за, за активите, авуарите на някакви хора, в, дали ще е в Панама, дали ще е в Люксембург, дали ще е някъде другаде, е проблем. Тоест, дали това е нещо, което служи на обществото, служи на правдата, служи на свободата, и е нещо, което е, трябва да бъде наказано, е наказуемо и е проблем само по себе си. Ще започна с Краса. Значи, двата случая са много различни. В единия случай, Люксембург, става дума за действие и укриване на данъци от лицемерни и несимпатични държавници. В другия случай става дума за ликвидно опериране на, на фирми и имате кражба на, на информация от фирма. Това е друго. Тук не може да бъде доказан някакъв обществен интерес, но в крайна сметка и в двата случая приложимото правило е защита на whistleblowers. Така че и в двата случая според мен е оправдано нали, хората, които са довели до разпространението на информация, не са преследвани. Макар нали, двата случая да са много различни и аз по-скоро да смятам, нали, че е несправедливо обвиняването на Фонсека в това, което те са правили. Те не правят нещо по-различно от други фирми и вероятно други фирми, които са конкуренти, са способствали по някакъв начин за разкриването на, или хакването на базата данни. Хакването на бази данни не е хубаво нещо, по принцип. Коментар по тема? Оф, много сложен въпрос. Искрено говоря и това е много сложен морален въпрос, на който нямам рационален отговор, но емоционалната ми симпатия е с Асанж. За Сноудън знам по-малко. За разкритията на, на Panama Papers също не знам. Те са някакви мъгливи останаха в личностен план на whistleblowers. Но аз, но емоционално да, емоционално съм за свобода. Рационално нямам отговор. Добре, има един въпрос, който го бях пропуснал. Който малко така зададен, че аз не го разбирам. Ще ми излите за това нещо, но в общи линии отново имаме морален въпрос, свързан с произхода на това откъде къде е нашата фирма. Има ли някаква разлика, че нашата фирма се намира в Германия или се намира в Панама? Има ли някакъв морален проблем това в аз да имам фирма собственост в Панама, за лайзик от това аз да имам фирма собственост в Германия, в Франция, в Белгия и така. Аз смятам, че технологиите са стигнали до там, че може да имате фирма на Марс, нямате никакъв проблем. Нали? Смисъл, може да се направи юрисдикция, регистрация и така нататък, нали? Изцяло на екстериториална основа. И тогава цялото понятие за офшор се обезсмисля. Нещо подобно се случва и с регулирането на финансовите сделки. Особено нали, FATCA и DAC2 според мен ще доведат до използването на електронни пари от рода на разкопаването на такива нали, златоподобни пари като биткоин. И това ще бъде следствие от нападението срещу юрисдикциите с ниски данъци, така наречените офшорни зони и финансовите сделки. И това не е така дългосрочна перспектива. Това е по-скоро средносрочна перспектива, според мен.
беше за... Въпросът е, има ли фундаментална разлика между това аз да имам фирма в една офшорна дистанция като Панама и имам фирма в България, Канада... Дали въпрос, защото също... Да, ако искате, ако искате, ако можете. Да, въпросът е за морал на закона и какъв закон, защо за морал би имал един закон, който би ти разрешил да упълномощиш юрист да ти направи фирма в Германия, а би ти в Турция, в Тъмбукту или където и да е, а би ти забранил и би те осъдил да упълномощиш някой да ти направи фирма в Панама, в Тъмбукту, в Гърция или където и да е. Що за морал би имал този закон, за да ти кажа това можеш да го направиш и е морално, а ако го направиш това в другата държава същото, е не морално. Много добро уточнение, благодаря ви. Да. Автора на тази концепция, автори на тази концепция са хора, които не плащат данъци. Не знам дали знаете, но това е концепцията на OECD. И сега към тази концепция се присъединяват страшно много хора. Но в общи линии това са хора от европейска бюрокрация, от държавни учреждения, да речем, на водещи европейски страни, но най-вече Обединените нации и OECD, т.е. хора, които по определение не плащат данъци. Аз смятам, че това е най-голямото лицемерие. В смисъл, цялата борба на OECD за последните 15 години с офшорните зони е изцяло лицемерна и аморална поради простия факт, че хората, които я водят, не плащат данъци. Аз също съм работил за Обединените нации. Много е приятно да не плащаш данъци, но особено като имаш голям доход. Може ли да отговоря? Извинявай. Да. Вие... Поне на мен ми е приятно. Старшев, мога да правя дарение след това. До 50%. Правил съм повече от 50% дарение това, когато съм работил там. Адвокати, български адвокати са ми казвали за примери и не един пример, в който се учредяват компании със скрита собственост, която собственост е скрита не по някаква на някоя компания, не по някаква подла и лоша цел, а и поради желание да не се разкриеш картата пред конкурента. Или, примерно, да не ставаш обект на интерес от страна на държавата. Това са аргументи, които подкрепят анонимността на инвестициите. Според мен, до тогава, до когато държавата не е замесена в бизнес, в някаква фирма, на този етап на общественото ни развитие, ние нямаме аргумент да наричаме нещо морално или не морално, стига тая компания ти плаща данъците. Ако това, че тя е регистрирана в Панама, не води до по-малък данъчен приход в България и не е свързано с бизнес, с държавата, в широк смисъл, приватизация, обществени поръчки, банки, които са от този големия гарантионен фонд, нали, смисъл, застрахователни компании, не виждам нещо неморално на този етап на развитието на общественото ни отношение. По повод моралността и данъците, аз мисля да направя този коментар по повод твоето предишно изказване. Въздържах се, но сега ми се струва, че е важно да се каже следното. Моралността и плащането на данъци незадължително са свързани. Има юрисдикции, където те се свързват по идеологически причини, от традиция и прочит на стари религиозни документи, като Коран. Смята се, че данъка, споделянето на част от дохода, така наречения закат, в исляма е нещо като билет за рая. Дори определени процента. Смята се също, че правителствата могат от името на религиозната общност и съответно на Аллах да събират този данък. Но никъде в Корана и в ислямските юрисдикции, там където те са относително твърди, нали, според Корана, не се предполага задължителност на
на... Значи той е съвет, така да се каже. Това е съвет от Мохамед на правоверните. Ако искаш да бъдеш абсолютно правоверен, следвай съвета на Мохамед. И в Корана, и в Библията, и в това, което знаеме, нали, за будизма, се предполага, че преминаването в по-добро качество, дали ще бъде в рай или при следващо прераждане, е следствие на добротата на хората и на споделянето на и съчувствието. Но никъде не се предполага, че това трябва да става на сила. А данъка предполага точно това. Заради тази роля на насилието или заплахата на насилие при данъците, не смятам, че може да има връзка с морала. Поне в този смисъл, който аз го разбирам. Доброто не е свързано с насилие. Добре, приключваме с въпросите. Сега имаме възможност за последни думи на двамата. Тъй като Красен започна, ще му дам възможност той първи да приключи. А не може и обратно. Значи човек, който е започнал... Не съм мислил за последни думи. Човек, който е започвал, не е хубаво и да заключва. Не съм мислил за последни думи. На мен ми беше много приятно. Смятам, че този разговор трябва да продължи. Смятам, че перспективата за изход от историята, която ни е събрала тук, защото повода в крайна сметка на ни са панамските досиета, няма да бъде на първо време добър, но всички опити за ограничаване на юрисдикциите с права на собственост, надежни права на собственост, договори и ниски данъци, ще се провалят. Просто няма как. Никога не е била печеливша такава стратегия, никога не е била за дълго. Или ако е била за дълго, тя е била за дълго на определена юрисдикция, докато не възникне друга юрисдикция с нещо подобно. Добре, благодаря ти. Съвсем накратко, до една минутка. Благодаря за поканата. Дискусиите, които организирате, са смислени, дори да не съм съгласен с голяма част от вашите постановки. Винаги съм насочен на това да търся допирни точки, за да можем да направим крачка напред, отколкото да търся противопоставяне, така че да може да се сбием по-демонстративно и по-така да извлечем някакви публични дивиденти от това. Бих искал да ви уверя, че има хора, които не са комунисти и социалисти, за които понятията справедливост и данъчна справедливост имат конкретно изражение. В огромната палитра на икономическата наука няма само два полюса. Аз се надявам да представлявам един широк, среден и водещ към бъдещето път. Като човек с часовника, основната роля, която изиграх тази вечер, искам да кажа, че това, което ме впечатлява и ми харесва, е, че тук имаме възможност за пореден път да срещам две позиции, които се различават, две позиции, които имат сериозни сблъсъци по определени теми, но в същото време са готови публично да ги заявят тези позиции и да говорят за тях. Нещо, което напоследък аз по-скоро не виждам. Нали, напоследък мантрата е няма ляво, няма дясно, няма различни мнения. Всичко е една мешавица, в която ние ще имаме повече власт. Харесва ми, че имаме възможност да говорим по различни позиции в такъв формат, в други формати и ми харесва, че имаме едно уважение от двете страни, което за пореден път, нали, мене често казвам, ми изненадва, но ми харесва. Нали, харесва ми това уважение, което го виждам за четвърти пореден път между хора, които са на кардинално различни позиции, имат възможност да сплетат шпаги и да представят своето мнение по определен въпрос. Което ми дава възможност да ви кажа отново да благодарим на двамата дискусанти и след това да пинем още и да си поговорим. Преми ще да кажа нещо след това.
Аз ви благодаря на всички, макар че част от хората си тръгнаха. Искам само да анонсирам следващите две дискусии. С микрофон. Следващите трябва с микрофона. Това е едно от нещата, които ще подобрим. Ще имам микрофон на следващата и на по-следващите дискусии, които организираме. И ще има озвучаване, за да се чува и по-добре. На 11 май ще направим следващата си дискусия. За сега имаме потвърждение от професор Валери Димитров, който беше председател на Икономическата комисия на парламента, председател на Сметната палата, сега е преподавател в УНСС и е член на управителния съвет на Института за свободен капитализъм. Тоест той ще говори за неравенството, тема, която подхванаха и днешните дискутанти, и дали то е справедливо или не. Вероятно ще му намерим и отмен. Базирано най-вече върху известната книга на Тома Пикети за справедливостта на неравенството. Но, разбира се, ще има другата, както професор Петров. От 18.30, пак тук на 11 май. На 26 май ще си говорим за данъци. За сега трима души, които ще имат различни нюанси по отношение към данъците. Най-вероятно ще бъдат Илия Лингорски, Владимир Каролев и Кузман Илиев. Може да има някаква малка смяна индивидуално, но така или иначе това ще бъдат двете ни дискусии през май, на които отново ви каня, казвайте и на ваши колеги, приятели, познати, ще има по-добро звучаване и се надявам да сте добре дошли и да сте мотивирани да водите и по-рано, за да вземете по-добрите неща. Благодаря ви и всичко най-добро.